Здравей! Аз съм Силвия Василева и днес ще направим практика медитация среща с вътрешното дете. Вътрешното дете е онази част от нас, която е уязвима и невинна. Това е частта от нас, когато сме били малки. Всеки от нас има вътрешно дете и вътрешен родител. Тези наши вътрешни състояния могат да бъдат щастливо дете и подкрепящ родител, а може да са наранено дете и критикуващ родител. Свързването с вътрешното дете е процес на грижа и любов към себе си, за да можем да живеем и творим като щастливи възрастни. Настани се удобно, може да си седнала или легнала, гърбът е изправен, затвори си очите, дишай и издишай. Наблюдавай как гърдите ти се надигат при вдишване, а на издишване се спускат надолу. И бавно вдишай през носа и издишай през устата. Почувствай как вълна на отпускане минава от главата до петите по цялото ти тяло. А сега усети тялото си, себе си. Усети състоянието, в което се намираш в момента и се замисли за жената, която живее вътре в теб. И сега се представи, че виждаш малко момиченце пред себе си. Това момиченце, което беше ти като малка, ти си на 4 или 5 годинки, ти си съвсем мъничка и това момиченце е пред теб. Внимателно се вгледай в него, в неговият образ. Може би е с панделки или с пличици. Може би е облечена в рокличка или с панталонки. С сандалки или стои боса пред теб. Наблюдавай какво е това момиченце застанало пред теб. Доближи я и виж как тя протяга ръка към теб. Вземи тази малка ръчичка, своята ръка, кликни до нея на нивото на това малко момиченце, за да я виждаш по-добре. Гледай се в нея много внимателно. Виж ръчичката й. Колко е мъничка. Пръстчетата й. Гледай се в тръпчинките й.
Ако поискаш, целуни дланите й, целуни я по бузката, погали я. Виж дали ти се усмихва. А сега погледни в очите й. Погледни в очите на това момиче. Какви са очите й? Кафяви, сини, зелени. Сега се вгледай в най-доброто, в най-дълбокото нещо, което имаш. Това е чувството, което отговаря на чувството на твоята любов към себе си. На твоята любов към живота, на твоята способност да се радваш на живота, на твоята способност да цениш живота и да искаш най-доброто за себе си в този живот. Погледни това момиче в очите. Колко радост има там, колко увереност и надежда, че животът ще бъде щастлив. И сега я прегърни и я вдигни нависоко и позволи на това мъничко момиче да те гушне. Целуни я и усети топлината й. Усети мириса й. Как се гушка тя в теб. И усети как сърцето ти топчи. А сега се замисли, всичко ли правиш за това мъничко момиченце? Дали си за нея най-добрата и грижовна майка? Закриляш ли я? Пазиш ли я от други хора, които я карат да прави това, което искат те? Дали се грижиш за нея, за нейните чувства? Задоволяваш ли нейните желания? Удовлетворяваш ли нейните потребности? Слушаш ли я? И нека това момиче сега да ти прошепне на ухото всичко, което тя иска и чака от теб. И точно сега позволи да бъдеш най-добрата майка на това малко момиченце, защото точно сега можеш да я чуваш и само ти можеш да я защитиш. Истински да се грижиш за нея, да я радваш. Само ти можеш да я направиш. Тя да се чувства защитена и спокойна, да не се срамува от себе си, да не се чувства виновна в това, че не е оправдала някои очаквания.
тя да може да чувства, да иска, да се радва, да е открита, да може да вярва, да се надява, че така ще бъде. Защото тя има най-добрата мама и това си ти. Прегърни това малко момиченце силно и му обещай, че никога повече няма да се разделите. Обещай, че никога повече няма да я подведеш, защото освен теб, тя няма никой друг. И сега можеш да я прегърнеш силно. И сега сложи това момиченце на земята. Пусни ръчичката й. Погледни я. Погледни как се промени лицето й. Може би тя вече е по-радостна, защото се чувства обичана. И обещайте, че по-често ще я посещавате и че вече тя не е сама и винаги вие сте до нея. Дишайте и на издишване се върнете тук и сега в пространството, в което се намирате. Отворете очи